Добър ден, уважаеми гости! Това е обучение за членове на секционни избирателни комисии, конкретно насочено към работа с машина за гласуване. Казвам се Кремена Панев и ще администрирам настоящото обучение. Моля да задавате своите въпроси само в чата. Ще се стремим своевременно да отговаряме на тях, като в края на настоящото обучение обучителят също ще се включи в отговорите. Това обучение ще се води от Димитър Ангелов. Митко, заповядай. Благодаря ти. Добър ден и от мене. Аз се казвам Димитър Ангелов и в следващите минути ще направим обучение за секционни избирателни комисии с специализирано устройство за машинно гласуване. Първо ще започна с това какво ще се случи в съботния ден, преди изборния ден, 28 октомври. След това какво съответно в изборния ден, 29 октомври, какво ще направи техника в предизборния ден, какво вие, председателите на секционните избирателни комисии, ще трябва да направите в неделя, изборния ден, 29 октомври. Накрая ще дадем време да зададете вашите въпроси, ако имате такива. Да започнем с съботния ден, предизборния ден, 28 октомври. В предизборния ден в вашата секция ще пристигне техник с такъв куфар. В него ще бъде разположена машината с съответните компоненти към нея. Първото нещо, което вие трябва да направите, е да проверите дали вашата секция е написана на бележката, която седи в този прозрачен джоб на куфара. Дали съответства номера на вашата секция с този, който пристига с този прозрачен плик, този номер, който е в куфара, съответно адреса на вашата секция. Това на първо място трябва да го проверите дали всичко с вашата машина е окей. Пак казвам, това е първото нещо, което трябва да направите. Отговорността е споделена. Вие трябва да проверите първо дали пристига правилната машина на правилното място. След като си уверите в това, техника на Сиела, представителя на Сиела ще разположи машината, ще свърже съответните кабели към нея, ще има основен захранващ кабел с адаптор, още един такъв захранващ кабел за резервно захранване за резервната батерия. Към машината в вашата секция ще бъдат инсталирани и ето такива два панела, които ще седят от двете страни на екрана на машината, за да се осигури тайната на вота. Днеска, предвид това обучение, за да се вижда по-добре, няма да ги инсталираме, но те ще бъдат монтирани на вашата машина. С техника ще има в куфара към вашата машина и ето такъв продължител 10 метра, ако се наложи да се ползва. Съответно, ето такива пломби. По-късно ще покажа за какво ще ги използвате. В куфара ще има и една ето такава контактна форма. Това е номера на кол-центъра на Сиела. И на тази контактна форма има място вие да запишете номера на вашия техник, на представителя на Сиела. С куфара ще пристигнат и картите към вашата машина. Те ще са запечатани в ето такъв плик, на който плик ще има и
пак съответно изписан номер на вашата секция. Вие ще имате на разположение 5 смарт карти. На 2 от тези смарт карти ще бъде изписано член на СИК 1, член на СИК 2. Те са за управление на машината, те са за вас, за председателите на секционната избирателна комисия. Съответно ще имате и 3 смарт карти, на които ще пише избирател 1, избирател 2, избирател 3. Те са за гласоподавателите да подават своя вод на вашата машина в изборния ден. В запечатан плик ще получите и пин кода за управление на вашата машина, паролата за вашата машина. Вие в съботния ден ще трябва да го предоставите на техника, за да си свърши работа по инсталиране на машината и той ще ви го, когато приключи съботния ден по инсталацията на машината, той ще ви го върне съответно с една от двете карти, член на СИК 1 или член на СИК 2, която също ще му бъде нужна за инсталиране на машината в предизборния съботния ден. Както беше и на предишните избори, така и на тези избори за общински съветници и за кметове, специализираната хартия за машината ще пристигне с вас, с секционната избирателна комисия. Вие ще я предоставите. Тази хартия в машината, отделението на принтера ще бъде празно. Тази хартия, пак казвам, ще пристигне с вас, с вашите изборни книжа и материали. Вие трябва да я предоставите на техника в съботния ден, да може да я инсталира, съответно да си свърши работата по машината. Когато всичко бъде вързано като съответно електрически кабели, казахме, на техника ще му е нужна една от двете смарт карти, без значение коя от двете. Креми, дали се вижда добре? Да, чудесно е. За да могат хората да виждат по-добре, да преместя камерата. Така, какво ще направи техника в съботния ден, когато всичко е стартирала машината? Ще му е нужда една от двете карти, съответно с паролата. Ще постави картата за управление член на СИК 1 или член на СИК 2. Ще напише вашата парола. Ще направи диагностика на вашата машина, за да се провери и вие да се уверите, че абсолютно всички компоненти по машината са в изправност. Когато мине проверката на всички компоненти към машината, от машината ще се разпечата един доклад, диагностичен доклад, който също ще удостоверява, че всичко по вашата машина е в изправност. Тук на всички компоненти статус завършен. След като се разпечата, техника ще изключи машината
Съответно ще изключи машината, ще извади захранващите кабели от машината, съответно и от електропреносната мрежа. Това по изискване на органите за противопожарна безопасност. С това неговата работа по машината се изчерпва. В съботния ден последното нещо, което трябва да направи техника за вас в съботния ден е да не забравите приемо-предавателен протокол, приложение номер 2 от методическите указания, това, че ви е доставил машина с съответните неща към нея, като 2 копия от този протокол остават за него, 1 копие остава за вас, за секционната избирателна комисия. С това се изчерпва съботния ден и вече сме в неделя, 29 октомври, 7 часа вие трябва да стартирате изборния ден. Какво вие трябва да направите в неделя, 29 октомври? Ваше е задължението да стартирате машината. Първото нещо е да включите захранващия кабел, основния захранващ кабел. Казахме, той ще е изваден от техника в съботния ден от електропреносната мрежа. Включвате си основния захранващ кабел, черния накрайник в черната букса. След като включите основния захранващ кабел, в това отделение се намира един сребрист бутон над кабелите, над буксите. Натискате си бутона и когато сте сигурни, че е машината и виждате, че се изписва, да обърна машината само. Започне да се изписва и излиза логото на фирмата производител, тогава си включвате и резервното захранване. Тази жълтия накрайник в жълтата букса. Затваряте си това капаче на отделението за захранващите кабели и тук ще ви е нужна една от тези пломби, които ще са на разположение за вас. Те ще пристигнат с машината. Пломбирате си това отделение. Запечатвате си това отделение, за да не се случи така през изборния ден някой нещо да се спъне, да се откачат кабелите, захранващите, да се случат някакви нередности по вашата машина. Машината е готова, в заредела. Ще ви е нужна една от двете карти, член на СИК 1 или член на СИК 2, без значение коя от двете. Съответно ще ви трябва и вашата парола, вашия пин код за управление на машината. Поставяте си картата в машината с чипа напред и нагоре. Пишете си паролата. И на екран се зареждат бутоните за откриване на изборния ден. Най-горе е вашия бутон откриване на изборния ден. Преди да го натиснете бутона за откриване на изборния ден, горе в десния ъгъл на екрана на машината има бутон информация и инфо. Натискате него и на екрана се зарежда системната информация. На място на този бутон информация или инфо се появява бутона принтирай, натискате си и се разпечатва разписката за системна информация, на която се намира хеш кода или този криптографски идентификатор. Когато се разпечата, бутона готово, горе в ляво бутон затвори и пак ви връща машината на начален екран
при бутоните за откриване на изборния ден. Казахме най-горе е този бутон, натискате този бутон, ще ви поиска вашата парола. И в този момент се отпечатват нулевите отчети. За тези избори за общински съветници и кметове ще има няколко нулеви отчета за съответните избори. Така, всички отчети са разпечатани, ще си ги видите, навсякъде трябва да има нули. Най-отдолу съответните подписи на цялата комисия. Пак казвам, за тези избори ще има няколко отчета за нулеви отчета за избор на район, избор на кмет, на кметство, на общински съветници, кмет на община. Ще си ги видите в неделния изборен ден. След като се разпечатат тези начални отчети, натискате си бутона Готово и си изваждате картата за управление на машината. Вашата машина е готова за гласоподавателите да подадат своя вод. Да покажем как се случва и това. Идва гласоподавател, съответно вие го проверявате в изборния списък и му предоставяте карта за гласуване на машината. Една от трите карти, казахме, ще са на ваше разположение още в съботния ден. На тях ще пише избирател 1, избирател 2, избирател 3. Тук е мястото да кажа, че както и на предишни с избори с една и съща карта не може да се подава вод два пъти последователно. Ако случайно вие се объркате комисията, секционната избирателна комисия и гласоподавателя вземе такава карта, на екрана на машината ще се изпише, че тази карта вече е била използвана, вие трябва да му я смените и съответно винаги да ги сменяте, да ги редувате. Гласоподавателя си поставя картата с чипа напред и нагоре. На екран се зареждат съответно, преди да се визуализира електронната бюлетина, се зареждат за съответните избори, за които съответният гласоподавател иска да подаде своя вод. За кмет на район, избори за кмет на кметство, избори за общински съветници, избори за кмет на община. Може да се гласува за всички или за съответния избор, който иска да направи гласоподавателя. Той решава, че ще се подава за кмет на община, без да гласува за общински съветници, натиска бутона Потвърждавам. На екран се изписва какъв избор е избрал да гласува. Тук все още може да се върне с бутона Връщане назад и примерно да добави избори за общински съветници. Потвърждавам, следващ пак потвърждавам. Първо се зарежда бюлетината за общински съветници. В лявата част съответните политически партии, в дясната част
номерата на съответните преференции. С този бутон следваща предишна страница може да се разглежда цялата бюлетина, като най-отдолу има опция "Не подкрепям никого". Към следващия избор долу бутонът се натиска и се зарежда бюлетината за кмет на община. Пак съответно бутони следващ предишен, като най-долу съответната опция или избор "Не подкрепям никого". Натискаме бутона, гласоподавателя натиска бутона "Преглед" и на екран се зарежда за кои кандидати е решил да подаде своя вод. Тук все още няма подаден вод. Отдолу има бутон "Промени избора". Все още може да се направи корекция, ако е необходимо, като когато се натисне този бутон, се връща директно в първата бюлетина за общински съветници, съответно за кмет, преглед. Вижда, че това са неговите кандидати, гласуване. Когато се натисне бутона "Гласуване", избора вече е направен, няма връщане назад. Както виждате и вие, машината разпечатва бюлетините последователно една след друга, които са свързани. Гласоподавателят ще трябва да ги раздели, да ги сгъне на две и съответно да ви ги предаде за печат. Вие ще си прочетете в методическите указания. Тук важното е да се напомня пак на гласоподавателите, член на секционната избирателна комисия, да напомня, когато пристигне гласоподавател във вашата секция, винаги когато се чуе този звуков сигнал, тогава да се изтеглят съответните бюлетини. Това е задължително да се напомня за тези избори. Пак казвам, понеже виждате, бюлетините са свързани, да не си помисли човека, когато се появи първата бюлетина, да дръпне преди да е излезнала втора, ако има и трета по места, съответно, и да се получат по-големи проблеми с вашата машина, хартията евентуално да се събере в принтера или да блокира цялата машина. Затова пак казвам, когато дойде гласоподавател и вие му предоставите карта за гласуване и иска да гласува на вашата машина, винаги да го посъветва някой от комисията, просто да напомня за този звуков сигнал. Той ви връща тази карта, съответно с бюлетините за печат и така нататък. Така преминава изборния ден на вашата машина. 29 октомври, неделя. През целия изборен ден пристигат гласоподавателите, подават своя вод и вече сме в 20 часа. В края на изборния ден вие ще трябва да закриете изборния ден. Ще ви е нужна необходима една от двете карти, член на СИК-1, член на СИК-2. На тях ще бъде изписано член на СИК-1, член на СИК-2. Съответно с вашата парола. Поставяте си картата, пишете си паролата. На екран се визуализират бутоните за закриване на изборния ден. Бутона за закриване най-горния бутон е вашия бутон. Натискате си бутона за закриване, съответно пак ще ви поиска вашата парола. Когато я напишете, започват да се отпечатват финалните отчети.
Когато се разпечатат всички отчети, си натискате бутона готово, съответно ви връща пак на тези бутони за закриване на изборния ден. Тук вече най-долният бутона изключване. Сигурни ли сте, че искате да изключите машината? Да. Когато екрана на машината угасне, си вадите картата. Последното нещо, което трябва да направите с вашата машина е над отделението за захранващите кабели се намира отделението за двете флаш памети. То също ще бъде пломбирано с такава пломба. Така ще пристигне машината с пломбирано отделение в съботния ден. Вие ще трябва да срежете тази пломба и да си извадите двете флаш памети. Първа флашка, втора флашка. Тези флашки не трябва да ги забравяте и да ги оставяте в машината. Съответно с вас ще трябва да вземете в края на изборния ден и 5 смарт карти и съответно каквото е останало от хартиената ролка. Тя също ще ви бъде върната. Вие трябва да ни я оставяте в машината. Накрая в изборния ден да не забравяме и приложение номер 3, приемо-предавателен протокол, приложение номер 3 от методическите указания за това, че вие сте върнали машината с съответните компоненти към нея на техника, като пак 2 копия остават за техника за представителя на сила, 1 остава за вас. Това е по изборния 29 октомври. Да обобщим най-важните неща в съботния и в неделния ден. Казахме в съботния ден техника, когато пристигне, първото нещо е да не забравите тази отговорност е споделена между него и между вас, председателите на секционната избирателна комисия. Да проверите дали той носи правилната машина, съответния адрес, номер, дали отговаря, оттам насетне отваря куфара техника, разполага. Вие му предоставяте хартиената ролка, той си инсталира машината, диагностичен доклад, че всичко по вашата машина е наред. Приемо-предавателен протокол номер 2 в съботния ден накрая. В неделния ден вие ваше е задължението да стартирате машината. Съответно първо захранващия кабел, след това за батерията, преди да отпечатате тези протоколи, началните отчети, системната разписка за тази системна информация горе в десния ъгъл бутон информация. В края на изборния ден, съответно когато си разпечатате финалните отчети, тези флашки, които показахме точно преди малко, преди минути, да не ги забравяте, съответно с 5 смарт карти, каквото е останало от хартиената ролка и пак да припомниме за протокол приложение номер 3, също както в съботния ден приложение номер 2, в неделния ден приложение номер 3. Това е от мене за съботния и за неделния ден. Сега, ако има някакви въпроси, сме на линия да ви отговорим.
Здравейте, аз виждам, че от ОИК Крумовград имат въпрос, но тези покани са направени по такъв начин, че предвиждаме да се задават въпросите само в чата. Затова ще ви помоля да ни напишете и ще се постараем своевременно да ви отговорим. Благодаря. Колеги от Крумовград, пуснахме ви звука, така че ако имате нужда, моля задайте си въпросите на микрофона. Колеги от Крумовград, слушаме ви.
Колеги, благодаря на всички, че присъствахте на това обучение. Искам да ви поканя, при условие, че имате необходимост да попълните някоя част от информацията, която получихте до този момент, на някои от следващите ни обучения. Виждам, че няма повече въпроси. Благодаря и на нашия обучител и желая на всички приятна вечер.